покажа къде са по-тъмното е, както са времените карти по-дълбока се. Тук в последните части е по-плитък. В този период вече започва интензивното отваряне на Атлантика. Африканската плоча започва съвсем да подпира Европа и постепенно цялата тази европейска маса започва да се издига и да се осушава. Това е един от ранните етапи. Когато това северно плитко море е било обитавано от морски организми. Представете си един австралийски риф. Такъв е съществувал на територията на Европа от Виена, минавайки през България, продължавайки до Камерарския полуостров, и е изключително богат на живот. От него в нашите скали в момента могат да бъдат намерени морски крайбрежни, различни видове, корали, нетипични, колониални. Намирани са най-различни види с най-различен начин на живот. По-залити някакът са живяли на повърхността, други са участвали в постройката на коралови риф, заедно с коралите. По-късно в Кретата, тук това е приблизителна реконструкция, как изглеждала територията на страната по време на Сантон преди 86-84 милиона години. Се вижда, че този басейн почва да се оттегля. Тук имаме райони на отводен вулканизъм, изключително силно разломяване. През Мезозоя, преди това време, на много места в поне две в страната са започвали разломителни процеси, такива да се отцепи нов океан, да се създаде, но да са се развили, замряли са. Тук този вулканизъм по-късно е затихнал, морските басейни съвсем са се отеглили, остава най-големия в северната част и тук в Софийско малко от тях. Защо ви казвам това? Обикновено, когато хората стана въпрос, както казвате, защо няма? Южната част, така наречения Трудовски масив, има най-така изтеглена най-късата клешка и най-тежка съдба. На практика той представлява две такива микроплочи, пропътували от Гондвана и благодарение на тектонските сили не просто сблъскали се, но навлекли се една от друга. Всичко това е съпроводено с огромно налягане, повишаване на температурите, а това от своя страна води до прекристализация на седиментите, на тези малки частички, които изграждат от тайките. А става ли такава прекристализация, всякакви следи от живот се губят. Няма значение дали са плоски, дали са морски безгръбначни, дали са риби или корали. Абсолютно всичко се заличава. Така че скалите, разкрити в тази част на страната, в тях следи от живот през Мезозоя няма запазени. България е едно от местата, където има много разкрити такива седименти, е района на Крайщата. Там пък има друга съдба. При тях да се една може да им скача отгоре друга микроплоча, да метаморфозира, да ги променя. Но тук тектонските движения са довлекли, странично са залепили най-различни по-малки плочи. Всичко това е свързано с много разломяване и предвижване. И затова тук на практика е малко като, представете си една баклава как е нарязана, така на парченце с различни посоки. Някои от тези малки къщата са се издигали, други са потъвали, са завивали от води, покривали се с седименти, други от тях са се прихлъзвали, приплъзвали. На практика от Мезозоя в наши дни видими са много малки петна тук, там. А най-широко разпространени са седиментите от Мезозоя в северната част на страната, но те са морски. Морски са, защото по време на Мезозоя и най-вече през Кретата, там има морски басейни. Както казах, там са намирани най-различни безгръбначни организми, намирани са за виптаколи, намирани са мозазаври. Но никой не очаква и когато търси динозаври, не ходи да търси динозаври в морски седимент. Всички знаят, че динозаврите нямат морски представители. Има един, за който се знае, че има около воден на живот, но и той обитава близо до сушата. И по
още има други фактори. Освен че сухоземните седименти на слаги, които са много лимитирани, много малко са поставени на повърхността, има и други фактори. Значи, геолозите знаят много, когато видят скалата, могат да прочитат и да ги разкажат. Тук е било море, тук е ставало така, иначе го нямаме очерение. Няма как да разберем дали има фусили. На нас трябва да ни помогне ерозията да умие тези пластове, които са затрупали находището, и когато специалистът мина покрай разреза, дописва какво вижда, да види пуста. Иначе няма как да разберем. Случва се и обратното. Когато специалистът мина, вече ерозията толкова да е напреднала, че да не е останало нищо от находището. Няма как да разберем въобще, че там имало нещо такова. Така че, разбирате, тук трябва да се случи едно нещо, което рядко си се впадало. Точният човек е на точното място, за да види, че са се открили скалите и вече има намерени динозаври. Затова и в България до сега много не е търсено, тъй като се знае, че разкритите в района на краищата и има тук малко в тази част на страната разкритите, те са малко. Никой няма чакал, че ще имаме шанс да намерим находки от динозаври. И тук набързо да видите как изглеждало това преди около 75 години района на Европа, северната част на Африка. Тук вече Северноамериканската плоча се отделя, Атлантическия океан голям, а Алпийски океан вече, както виждате тук, започва да се нагъва, осушава и издига. Цялата история за откриването и публикуването на първите динозаври, това е първата статия, започва през началото на 85 години. Група спелеолози откриват и описват нова пещерна система в района на Черемрия. И докато гледат и картират галерите, забелязва, че отстрани стърчат кости. Костите са събрани, донесени са в природонаучния музей. В България по това време не е имало специалисти, т.е. сега няма по мезозойски и гръбначни. Но това, което е било очевидно и направило впечатление, е един фрагмент от долна чека с два зъби, с два зъба типични за едно голямо морско плечуго, така наречените мозазаври. Те са далечни години на съвременните варани. След като костите са намерени в морски седименти и фрагмента е на мозазавър, логично да се предположи, че всичките кости са на мозазаври. В началото на 20 век от района един от хората, които са участвали в първи предстаници, обикавайки храната на червен бряг, в един въртов намира ето тази кост и я носи и в отново не в природно-научния музей. И тук вече почва да се разкрита историята. Студент от Софийския университет, Пламен Иванов, започва да прави дипломна работа за мозазаври. И понеже знае, че в музея има колекции, да гледа, бързо разбирам, че част от костите не са мозазаврски. Има предположение, че може да са на други морски влечуги от този период, но някои от тях определено напомнят по форма на динозаврски, особено ето тази кост. Направих като контакт с един португалски специалист, Тарио Теос, и благодарение на него започва изучаването на този фрагмент. Направих изотопни анализи на коста, специално на елемент на стронци и съотношението му, отговаря на един важен въпрос. Какво прави тази кост от динозавър, за който се предполага, че трябва да има суша, сред варовици? Като тези варовици са разпространени на голяма площ, няма наблизо никъде някакви индикации за суша по това време наблизо. Оказва се, че този фосил е бил попаднал някъде на суша, която не знаем все още къде е, фосилизира се там и после е преобложен в този морски басейн, където е намерен. Ако помните, преди малко споменах, че част от първата експедиция е намерила, че първата експедиция е намерила кости, които са донесени.
тях. Това са ведрена кост, голям пещер, малък пещер и кост от стъклото на динозавър, се оказа. Дълго време са мислили за моза завърски. И вече след контакт с един бългийски специалист, у като заврили, Паскал от Фруа, един колектив от учени, в който и нашата колежка Неда, публикуват този материал. Оказва се, че докато първият фрагмент е на орнито динозаврит, една рядка за Европа група динозаври, този е на катозаврит, така наречен птицечок и динозаври. И пак въпросът е как са се озовали тези кости в този морски басейн. Тук изотопните методи показват, че този динозавър явно под формата на труп е плавал и носил на течените и ветровете по някакво време разкъсал от хищниците, костите са потънали и са се посилизирали в морето. В случая костите са, както казваме ние на професионален инситу на място. И така, за съжаление, след тези две открити, които показаха, въпреки че България има огромни, цяла Северна България в такива морски седименти и в тях тук там има динозаври, повече никой не е проявил интерес да отиде и да търси там, защото шанса да бъдат проблеми наистина е малък. Докато една неочаквана находка не отклони историята в една малка друга история, но тъй като свидетел и по-запознат с тези събития, да, е Влади, ще му подаваме на нещо така. Интересно, както споменава Тинко, че след първите останки динозаври бяха публикувани, тъй като че така и не стигнаха до широката общественост. Нямаше никакъв остров, нямаше новини в вестниците, нито по телевизията. Те просто си потънаха така в научната история на българската геология. И така до един ден през, може би, есента на 2012 година, когато в географския факултет на Софийския университет беше донесена една кост, която се оказа, че е с доста интересна история. Открил е един любител палеонтолог, който се казва Андрей Цонков, той е от Трънско. И по време на един от обичайните си обиколки на района, където е събирал фосили, които по-късно е подарявал на своите приятели и роднини, е попаднал на тази кост в един поток, докато е събирал фосили от един огромен огромен. Направил му впечатление, че е нещо по-различно, може би интересно. Но по някакви причини, които така и не успяхме да попитам, когато се запознахме, 6 години е пазил коста от тях. Предполагал е, че може да бъде от някакво кръвнашно животно, негови приятели са шегували, че е намерил динозавър, но той не го е приемал много сериозно, докато по стечение на обстоятелствата решава в крайна сметка да даде коста на негова роднина, която работи в музея Земята и хората. Та той дава коста в музея, там и виждат, разбират, че е евентуално нещо интересно, но понеже нямат специалисти, решават да я пратят на палеонтолозите в Софийския университет. И така коста достигат до сега вече професор Марин Иванов, който е специалист по амоники. Той вижда коста, също го вижда, че е нещо интересно, но просто няма възможност в този момент да се запознае в детайли с нея да изучи и я предава на своя бивш студент и тогава преподавател в университета Дочо Дочев, който малко по-късно стана мой научен ръководител, докато писах и по си работа. Та с Дочо Дочев се събрахме, понеже той знае моя интерес към динозаврите. Веднага обсъдихме коста. Имаше естествено спорове, дали е кост, дали е скална конкреция. Така е следващия костни фрагмент, който е намерен. Взехме да обсъждаме какво представлява. И когато го попитах къде е намерен, той ми казва в Трънско, моята реакция беше,
На шега му предложих да разрежем костей, да видим дали наистина е кост, дали е скално образование. И в крайна сметка той явно взе моето предложение на сериозно, защото в рамките на една седмица, докато аз не бях в София, не се бяхме виждали. Костта беше отрязана, както виждате ето тук, и изготвен от нея микроскопски препарат. Микроскопският препарат веднага показва, че костта е от че имаме кост първо, което ни даде възможност вече с събрание снимков материал и микроскопски снимки, които бяхме направили, тук като тази тук, да потърсим за мнение Тарго Матеос, който преди малко Латинка спомена, беше работил с първите находки динозаври в България. И Тарго Матеос погледна нещата, които му бяхме пратили и каза, да, най-вероятно костта от динозавър, като гледам колко е дебела костната стена и как вътрешността е запълнена с дъбеста костна тъкан, може би става въпрос или за брониран динозавър от групата на анкилозаврите, или дълбошиест завробот. И за нас това беше една много полезна отправна точка, защото ни даде някаква база, върху която ние да базираме по-нататъчните си изследвания, за които ще ви разкажа след малко. С
са необходими много специалисти. В нашата област никой не работи сам, тъй като се изискват знания в много различни направления. Събраха се проби от скалите, като бяха изследвани под микроскоп за орган. Късната креда, това е пълно за нея, че по това време вече има цъфтящи растения, такива каквито преобладават наши дни. И полена може да бъде използван да се определи не само вида на растенията, но да се разбере и възрастта каква е. Колежката Поля Павлишина, доцент в Софийския университет, се взе точно с тази задача и благодарение на нея имаме първата ясна датировка за самото находище. От всеки клас беше взет седиментен материал, който Ралица Коневска с една колежка от Геологическия институт Марлена Ямна ще направят в бъдеще, това тепърво предстои седиментологичен анализ. Тя ще ви разкаже как от нефените песочинки и от камъчетата може да се извлече историята, как са се събрали на едно място тук, какви са били водите, които са ги носили. От намерените кости са направени тънки прерези, като първия път. Влади, след малко ще му дам думата да ви обясни как се чете тази част от нашата история. Как едни миниатюрни наблюдавани под микроскоп детайли могат да се слетат данни за животното, които иначе гледайки парчето няма как да ги разберем. И колегата Дочев. Който имаше тежката задача да обикаля онзи на гледна точка ужасен терен, за да успе да намери мястото на това разкритие в околната геология. Както споменах, разкритията на мезозоя в района са много тук, петно, там, петно, а като се вземе предвид и този тежък терен, прави местността не особено добре проучена, много неща има неизвестни и тепърва той ще се занимава и с тях. Сега ще дам думата на човешката Коневска. Но освен теретната работа, след нея следва да влезем в лабораторията. Аз ще ви запозная с така наречения гранулометричен анализ. Той се използва за определяне на размера на седиментните частици. Седимент е изключително важен, за да разберем тези кости и фосили, по какъв начин са се отложили. Динамиката на средата, т.е. дали е имало силни или слаби водни течения. Съществуват различни методи за измерване на тези частици. Имаме ситов анализ, имаме пипетъчен анализ и лазерния сгиметрограф, който е изключително по-съвременен и много улеснява нашата работа. Защото това представлява една машина, в която да излагаме пробата и тя прави всичко. Ние след това единствено трябва да интерпретираме резултатите. Това е всичко, което ние направихме, ситовия анализ, тъй като все още в България не разполагаме с лазерния сегментограф. Но все едно, че някой нещо не уби тук. Така, ще се спра основно на лазерния сегментограф, защото това предстои да го направим с нашите седименти. Защо този? Защото е най-нов, най-достоверен и получаваме много бързо резултат. Обаче преди да сложиме пробите в машинката, трябва да ги подготвим. Как ги подготвим? Влизаме в лабораторията, слагаме престилката и започваме да изсушаваме пробата. След това вземем една хладенче, почваме да скриваме внимателно. И до момента, в който се нуждаем от съвсем малко количество. Това е другото предимство на този метод, защото това е деструктивен метод. Той всъщност разрушава целия материал, него нищо не остава. Оценката, разбира се, също така трябва да направим и оценка на самите седименти. Какво се държат? Тук се делят на глина, алегрит, пясък, чакъл и вече нататък във възходящ момент. За всичко това има точно определени скали.
бедна и голяма сортировка, ние можем да кажем, имаме парни течения, имаме силни течения, имаме реки, имаме блато, имаме утайка. Няма да ви отекчавам с статистическите изчисления, които трябва да се направят, за да стигнем до този извод. Всичко е точно определено по стандартите. Освен структурата на зърната, освен на динамиката, в която са отложили седиментите, ние можем да определим и скалата на острова. Това е така наречената скала на заложеност на къщичетата, форма, също така имаме вид и размер на зърната. Това също е степен на сортировка, която я правим визуално. Визуално оценяваме скалите. Този метод се прилага върху конгломерат и кранометрични анализ върху конгломерат, пясъчни, цитлини. В нашия случай ние ще го използваме в седиментите, сега ще го покажем в колко точно. Бавно, също така и тези
съставляват празнимостта и от кръвоносни съдове и от нервно окончание. Също дават информация за това, защото дали е голямо, дали е малко, с каква скорост е разтяло. Тези другите образования пък са свързани с преобразуване на коста, разтваряне, повторно окладане на костно вещество, което пък е индикатор за самата възраст на индивида, на който е принадлежава коста. Обикновено колкото е по-променена и мотивирана една коста, толкова по-възрастно е животното. И има още един куп други детайли, с които няма да ни занимавам. В случая хистологията се оказа много полезна, защото успя да ни позволи да разберем от какво животно има коста. Октавио Матеус ни беше насочил към анкилозаври и към завропода. За много огромно щастие се оказа, че двете групи имат изключително различна хистология. И при един микроскопски анализ можем да разберем вероятно коста към коя група животния принадлежава. И комбинацията от абсолютно всички особености, за които ви споменах, организацията на костното вещество, степента на ремоделиране на костите, организацията на кръвоносните канали вътре в самата кост, показаха най-голям способ с състоянието, което наблюдаваме при титанозаврите. Понеже нашата кост беше малка, беше важно да установим също така дали животното е просто млад индивид от едно животно или просто възрастен индивид, но животно, което не е достигало големи размери. И малко по-задълбочен физиологичен анализ позволи да предположим въз основата на всички индикатори, които обикновено позволяват да установим възрастта на едно фосилно животно, че най-вероятно нашият титанозавър, чието фрагмент е намерен в Тръмско, е бил полово зряло животно, но все още не е бил скелетно зряло. Тоест, оставало му е още малко да расте. Самият факт, че костите са малки, позволява да допуснем, че е възможно нашият завропод да е чужден, понеже завроподите са с размери обикновено над 10, 15, 20 метра. А нашите кости са изключително древни в сравнение с обичайните. Това не е нещо уникално за Европа, защото европейските титанозаври от времето на късната креда всички са с по-малки размери, което се дължи на факта, че са живели на острови, а на островите няма достатъчно хранителни ресурси, за да поддържат много с големи размери. Просто еволюцията ги кара с всяко следващо поколение да става по-малки и по-малки. И така, предстои да се запознаем с находките, но запознаваме ви обясняваме, ще бъде направено глупо. Някои в нашето положение бяха потвърдени.
Това предполагаме, че е рамен въпрос на някакъв динозавър. Това, че е фрагмент от нас, това е вероятно амфибия. Друго уникално за това находище е, че за първи път, неочаквано за нас, освен динозаври, при разтопките изскочат и зъбки на крокодиломорфи. Крокодиломорфите не си представите съвременните алигатори и юрски крокодили, много и такива, да. Но част от крокодиломорфите по време на мезозой се били много по-разнообразни и невиждани в наши дни. Имало е такива от тях, които са обитавали на сушата, не са водили по на живот. Имали сме строечна кръв, кръвер, построен скелет за бързо предвиждане, като са били хищници, като съвременните кучета или вълци. Имало е динозаври с плоски, плоски зъби, които са били растителноядни. Сега не може да си представите крокодил да води да се тръгва, но едно време има такива, които са го правили и това нещо. Нашите една вероятно са крокодиломорфи, които са живели във водата и са се хранили с рибата. Самата форма на зъбите показва, че те са били повече по-малко хищници, но са били древни, поне тези. Зъбките, които изглеждат големи, аз не се съдих да сложа мащаба, те са с размер около сантиметър. Така че нашите крокодиломорфи са по-скоро крокодиломорфчета. И другото, което излезе е интересно, за първи път страната имаме фрагменти от костенок. За мое нещастие, тя беше още по-напукана, толкова тези кости с такъв размер, изпълнени парчета, лесно се забогяват. Костенок е като имате на гледа, например, как изглежда преди да почне работа, да доведе до края на момента, толкова вече не издържава на мен не спрях. Но това беше достатъчно да се сглоби на достатъчно голяма част от коренното щиче на тази костенука, да се разбере какъв вид е. От кое се нарисва по-скоро? Най-близки родственик на тази костенука е живял в едно находище в Унгария. В Румъния, въпреки че имат изключително богата фауна в техния крайен остров Катек, точно този тип костенурки я няма, което прави много интересна и много забавна. Тепърва предстои всичко. След тази годишните разкопки, заедно с много събраните материали, надявам се да намерим нещо. Тепърва ще търсим връзка, може би с други специалисти или с наши българи, които учат в момента в Португалия при Октави Матеос. И тепърва тези кости ще си казвам вече повече подробности. Няма само предполагам, че е хуменост. Ще може да кажа и приблизително какво животно. Те първо предстъпни по-важните физиологични изследвания, тъй като тези фрагменти може и да не кажат макроскопски какво е. Физиологичното изследване се надявам да отговори на някакви въпроси. Най-любитното за нас, което е по тази кост. Тя може ли с най-голям диаметър от всички кости, които сме намерили и както виждате сърбата има голяма плазмина, където да стъпят тъкани много тъна корпус. В нашия дни такава структура има птиците. А по време на кредата това са имали птиците и техните родственици, хироподите и хищните динозаври. Така че всички ни чакаме с търпение да бъдат момента да разберем какво е това. Дали сме имали някой родина на Тирекс, където се щепло и се храна с малките титанозавичета. И тук ще разкажа малко повече за паленологите. Споменах, че благодарение на растенията и на техния полен може да се разбере каква е датировката. Пробите, които събрахме там, представляват такива клипчета с малко съединено на тях. Те минават специфична обработка в лаборатория, при изключва да се разгорят карбонатните въвнежни цимент, да се отмият органичните останки, да се пресеят различните зранца и частички и накрая остава ето това нещо.
между това са снимки на поля, на поля на зърца от мачето на водище. И като благодарение на тях, доцент Гавришина установи, че възрастта е късен световен ранен карбан, т.е. между 83 и 85 милиона години. И какво знаем накратко до момента? Едно много разобщение, че едно от най-богатите в таксономично отношение находища на фосили в Европа. Нашето находище от период, което в Европа, може би заради интензивната тектоника и ограничената площ на островите по това време, няма много находища. Така че колкото и на отношението да изглеждат и в останките, те са много важни. Обитавали са най-голям остров, най-вероятно, с вулкански происход, били са отложени отново, плитка и тиха лагуна. Климатът е бил топъл, тропичен и така. Както казах и по-рано, тепърва предстоят сериозните изследвания, тепърва започват някои от анализите, като сейлотологичния и хистологичния. Предстоят още изследвания на палеонтоложкия анализ от доцент Гавришина. Така че очаквайте на едни още интересни съобщения. И сега давам думата за финал на Минахвали. Нашето находище в Дръзко има потенциал да се покаже така от голямо значение за европейската палеонтология. Естествено, бъдещите изследвания ще покажат дали това наистина е така. Причината за тази значимост е, че фосилният запис на късната креда в Европа е изключително разпокъсан и ограничен, както в времево отношение, така и в пространствено отношение. Както Латинка споменава в началото на презентацията, целият мезозой е особен, късната креда е време на много динамични промени в цялата земна система. Най-типично е изключително високо морско ниво и изразен валинг ефект, което до голяма степен в началото на креда се е държало на интензивното образуване на нова морска кора, свързано с отварянето на Атлантическия океан. Това е имало влияние не само върху организма, но и свят, но върху природната обстановка. Високото морско ниво възпрепятства съществуването на подходящи условия за запазване на сухоземнището, понеже като не за другото, защото ограничава площта на сушата. В Европа от този интервал има няколко наистина добри находища, останалото са единични находки, често фрагментарни, друг път по-запазени, но въпреки това единични находища са от на тази карта може да видите абсолютно всички точки, представляват места, където са открити кости от гръбначни гробове, динозаври, крокодили и остриноги в късната креда. От тук обаче само няколко са значими. Ето тук можете да видите колекция от фосили от едно унгарско находище, което е може би най-богатото от Сантонския век на късната креда. Той е на около 84-85 милиона години, т.е. по възраст съвсем близко до нашето и затова представлява интерес за нас. Тук долу пък са останки, които са открити в Австрия. Те са малко по-млади, на около 82 милиона години, рано кампански. И нашите находки на Трънско попадат точно в времеви интервал между тези две находища. И затова ние с изключителен интерес очакваме по-нататъчните си изследвания, както и разходки с надежда да открием нов материал, но също така да разберем с какво точно разполагаме, за да може да го сравним с находките от Румъния и от Австрия. Това може да ни каже изключително много за еволюцията на различните групи, които са живели в Европа по това време, как са се разселвали, как са се развивали, дали е имало изчезване на някои.
години някои предполози предполагат, че имало локално измиране и тетанозавирите се появяват едва в края на мезозойската ера, малко преди да отдаря стомина. И са обитавали част от Западна Европа, Франция, Испания и Румъния, където са ето такива чучета. Това е малко неостатък. Те са по-големи, но са били с древни разделени. И нашия фосил има потенциал да запълни една така интересна празнина в знанието за тези животни, която в последно време започва да се запълва с находки от други части на Европа, но сега бяха основно стъпки. Нашия фосил е един от първите така остатъци от скелет на такъв динозавър. И няколко думи за какво правим, абсолютно всичко това, защо палеонтологията има някакво значение. Светът днес е изправен пред изключително големи промени, независимо дали хората, някои хора са съгласни с това, дали предпочитат да се заблуждават, фактите си факти. Ние влияем на околната среда, климатът се променя, ще продължава да се променя. Съвсем точно изследване показа, че в рамките на следващите 2-5 десетилетия се очаква да изчезнат за винаги, може би около 1 милион организма от вида. При условие, че учените предполагат, че на планетата в момента има около 8 милиона. Това е една 8 от живота. Просто да изчезне в рамките на 20 или 30 години, което е катастрофално. Темповете на избиране на видовете в съвремето могат да бъдат съизмерени с тези по времето на избирането на динозаврите. И поради този въпрос, пак динозаврите са от интерес за нас. Палеонтологията няма да даде решение на проблемите, които изправя на нашата цивилизация, но тя ни дава знание какво се е случвало, как се е случило и какво можем да очакваме в бъдеще, ако вземем мерки или ако не вземем мерки. Тоест, тя позволява да изучим историята на нашия свят, за да вземем мерки, той да бъде по-добър в бъдеще. Самите динозаври са пример за огромен еволюционен успех. В рамките на 160 милиона години те са се превърнали от малки играчи на еволюционната сцена до доминиращи видове, които са господствали над абсолютно всички сухоземни екосистеми. Оцеляли са през няколко малки морски измирания, през няколко астероидни удара, които са били може би със същия мащаб, като този, който ги е довел до изчезване в крайна сметка. Станали са свидетели на развитието на широколистните растения, на цъфтящи растения. Оцелявали са, били са адаптивни, били са най-умни. Но въпреки всичко в един момент не са успели. Поради някакво събитие, което е било извън техните възможности да предприемат мерки да го спрат. Ние обаче имаме тази способност. И също като тях, обикновено, ние сме определени като най-адаптивни, най-интелигентни, най-силни и най-добри. Доста познато. Благодаря за вниманието. Това заради, а няма ли възможност, като няма да
благодарение на помощта и на професор Мария Бьорме. Те го използват за моята дипломна работа и при тази причина преценихме, че можем да го приложим и тук. Аз искам да питам един въпрос. Има ли други в България по-големи видове и някакви по-малки тревопасни, например, като протоцератопс, такива видове? Древни разпоняти в Мусарбия, да, има горе. Но цератопси конкретно не. За момента предполагаме, че в надолуището има останки от птицечорковото дозавър, някакъв битхър дозавър. А също така може би и един негов по-примитивен рунина от групата, например, не знам дали това ще говори нещо, трилозаври, хипсилофотони, такива малки покрадия с понятни дозаври. Предполагаме, че имаме. Предстои да уточним със сигурност, но да, е хубаво и други разпонятни дозаври. А всъщност, колко е бил голям самият динозавър, с който говорите вие на мен? Динозавър? Да. За съжаление, по толкова малък фрагмент няма как да предположим, но ако изходим, че е нещо подобно на румънските титанозаври чучета, тяхната дължина е около 6-7-8 метра, нещо такова. За сравнение, тези, които са открити в Западна Франция и в Испания, са между 12 и 15 метра. Така че ако бъде потвърдено, че нашият наистина е бюджет да определи още материал, с който да направим по-добри изследвания, аз предполагам, че ще бъде с размерите, който е много на български дозавър. Открит първоточетен глосерапър, който се казва Павел.